Здравейте, моето име е Калинка и в това видео искам да ви покажа моделаж с гел върху моите ногти. Изчиствам кожичките на ногтната плочка с метална шпахтула и след това изпилявам ногтите с електронна пила за спестяване на време и след това с ръчна пила. Работя с продукти от Германия, Active Nails, и тези продукти може да купите в българския онлайн магазин за професионални продукти за ногтопластика activefunailsbg.com. Надявам се с това видео да ви уверя колко бързо и лесно се работи с тези гелови на фирмата activefunailsbg. След изпиляването на ногтите, изчиствам с щетка за прах и нанасям праймер, който не се суши в лампата. Нанасям го внимателно върху ногтната плочка, но не и върху кожичките. Като основа използвам Ocean Depth. Изчиствам добре четката и нанасям този гел като основа върху ногата, тънък слой, като лак, и внимавам да не се допирам до кожичките вляво и вдясно и отзаря. Този гел съдържа праймер и го използвам за клиентки като основа с по-мазни ногтни плочки. Артиклен номер 1073. Масирайте просто ногата с този гел и запечатайте също връхчетата отпреде, за да не се получава въздух между ногата и моделажа, и това може да е причина за отделяне на моделажа от ногата. И си изсушете 2 минути в лампата. За връзчетата използвам Fine Glitter Grau сиво, артиклен номер 10522. В случай, че ни създава добро покритие при първия слой, го нанасям 2 пъти. Единия слой изсушавам 2 минути в лампата и после втория слой за по-добро покритие. Предпочитам 2 тънки слоя, отколкото един дебел слой да сложа, защото става по-добро изпичане на гела и не се разваля формата на ногата, като се нанасят 2 тънки слоя. И всеки слой се суши по 2 минути в лампата. С една тънка четка нанасям тънки линии с Fine Glitter Black Multi, артиклен номер 10519. В случай, че работите малко по-бавно, няма проблем. Може да направите едната линия, да изсушите 2 минути в лампата или съвсем няколко секунди и после другите 2 линии, които сега ще видите във видеото. При мен правя едната линия на всички ногти и след това другите 2 линии, след като съм изсушила първата линия в лампата. Задължително е, като е готов моделажа или тези линии, да се изсуши 2 минути, а може и 3-4 минути, защото черни и червени цветове им трябва повече време за изсушаване, за да не ви се разнася черният цвят после при моделажа с втория слой. Втория слой, който нанасям върху ногата за моделаж, е Pro Infinity, артиклен номер 1003. Това е по-дебел слой, който нанасям по средата и го разнасям в ляво и вдясно. И внимавам, разбира се, да не се допирам до кожичките.
за да не се получава въздух и по този начин да не се отдели моделажа от ноката. И задължително запечатайте отпреди ноката с гела. За по-голяма стабилност. И се изсушава 2 минути в лампата. В случай, че работите малко по-бавно, може да направите 4 пръста, да изсушите и после големия пръст отделно. Задължително 2 минути в UV лампа. Извършете ногтите с разтвора за почистване на лепкавия слой и пиля след това ногтите с ръчна пила. Каква техника за пиление използвате, вече е предоставено на вас. Важно е линиите ляво и дясно да протичат паралелно, всички ногти да имат еднаква форма, да се премахне излишния гел и да се създаде една естествена форма на ноката. Всички продукти, които използвам в това видео, може да ги купите в онлайн шоп activefunailsbg.com. Заповядайте също и в офиса в Бургас. Завършването на моделажа правя с пафера и изглаждам допълнително ногтите. И изчистете после ръцете с четка за прах. Ногтите трябва да са свободни от прах, преди да нанесете финиша. За финиш използвам Crystal Shine Finish 10750 артиклен номер. Той има леки блестящи частички, което предава прекрасен блясък. Аз работя с голямо удоволствие с този гел и внимавам, разбира се, да не се допирам до кожичките в ляво и дясно и в страни и запечатвам ноката отпреди. В случай, че това ви се случи, може да го изчистите с металната шпахтола, преди да го сложите в UV лампа. Суши се задължително 2 минути. За по-добър блясък ви препоръчвам 2 пъти по 2 минути. И се нанася много тънко, като лак. Завършете ногтите после с разтвора за почистване на ногти. И за още по-добър блясък използвам също High Gloss. Проверявам отстрани с пилата дали се е залепил леко гел. И High Gloss клина съдържа малко олио, което подхранва кожичките, в случай, че с пилата са наранили. Надявам се, че ви направи удоволствие да гледате това видео и мога да ви помогна и ви пожелавам с голяма радост да работите моделаж с гел. И заповядайте в нашата страница activefunailsbg.com.